че започваше трети ден от моето приключение. Очаквах го с голямо вълнение и радост, защото очаквах се обучението, вероятно. Предстоеше ми да бъда обучена от сирианския учител. И някак си, без да знаех нещо за него, го чувствах по-близък от колкото Тезей. С Тезей чувствах някакво леко напрежение, въпреки че той се опитваше по всякакъв начин да бъде мил и любезен, доколкото вероятно той можеше да бъде. И когато той се появи този път, всъщност този път той беше на трон. Този трон отново беше във водата, сам че беше на разстояние от мен, което ми хареса. И изглеждаше като мъдрец този път и започна да говори за човечеството, за хората, за това как искаме да бъдем живи, а пък се храним с мъртва храна, използваме мъртва вода. И въобще той започна да ми изнася една лекция за водата. Като основният проблем за нашето здраве той свързваше с използването на недобра вода. Той казваше, че водата, която трябва да пием, трябва да бъде от извора, от планината, да я съхраняваме в стъклена бутилка, която да бъде със син цвят. Много, много натъртваше на синия цвят. След това да използваме такива чаши, също от стъкло със син цвят. И той така като ме гледаше и каза, ти също още от днес трябва да започнеш да пиеш такава вода в стъклена бутилка със син цвят, защото лимфата ти е с, каза ми там, някакъв вискозитет, а пък трябва да бъде с друг вискозитет. Тоест лимфата ми е много затлачена, сгъстена. Черния ми дроб, белия ми дроб. Така набързо ми направи един скенер и каза, скъпа лечителко, трябва да си обърнеш внимание на себе си първо. Но това за водата. И аз тогава започнах да го питам за тези води, които ги пречистваме през разни системи, за водородна, алкална. Няма да споменавам там другата система, известна, скъпа, която много хора биха мечтали, може би, да имат. И на него даже му стана смешно. И каза, че когато водата мине през водопровода или влезе в пластмасовата бутилка, после през каквито системи той каза да я завъртаме. Нали? То е много интересно. Много му беше смешно за тези системи, които сме ги направили. И забавно. Основният ни проблем е с водата. Защото най-голямата част от нас е вода. За храната също много сме говорили друг път. Сега няма да намесвам тази тема. И така, започвайте да пиете такава вода. Слагайте я в стъклена бутилка със син цвят. И след като така доста говорихме за водата, за нашето неразбиране за здравословния ни начин на живот изобщо, бях запозната с лечителя. Какво представляваше този лечител? Лечителя не беше амфибия, защото Тезей е амфибия. Лечителя беше човек. Значи аз бях прехвърляна по някакъв начин на суша, където се запознах с този лечител. Лечителя представляваше едно мъничко човече, което много прилича на Йода от Междузвездни войни. Той също беше с син цвят и с много интересна роба, която се влачеше по земята. И той беше толкова сладък. В едната си ръка държеше свитък, руло хартия, в другата такъв молив, дървен голям молив,
И с този молив той пишеше по хартията рецепти. Рецепти, всъщност той постоянно пише. И през него тече информация и той в стихотворна форма записва рецепти. Сега, той никога не сядаше, постоянно вървеше и аз вървях след него. Или най-много до него, но той постоянно върви и пише. Пише и като напише там дадената рецепта, откъсва и я пуска там някъде настрани. И някакъв друг там я събира. И така, вървим по една алея през едни страхотни градини. Градините са с билки и с естествени растения. Няма рози, земни такива цветя. И така, той ми обяснява коя билка, за каква болка, но всичко е индивидуално. Значи аз имам голямо количество такова събрани рецепти за различни заболявания. Само че тези неща, те така не могат да се раздават в пространството, те се дават за конкретни случаи. Но това, дето за всяка болка си има билка, е вярно и който има интерес, може наистина да се свържи с мен, за да разкажа по-подробно за това.